Окей, ден 27, така, казах, че вчера, че днес ще правя крака, но това няма да се случи. То не се и случи, тъй като имам проблеми в момента с съня. В смисъл такъв, че вчера спах до 7:30 вечерта и не можах да спя до 1:30 днес на обяд. И това тотално ми разби всякакви планове за фитнес. За хранене не чак толкова, но за фитнес определено ми разби плановете. Така, това, което ще стане, утре ще отида на фитнес. Днес, надявам се, ще успея да си легна така по-раничко, за да стана утре сутринта. Нещо, което много давно ми се иска да се случи. Да стана сутринта, да отида на фитнес по-рано, да се върна рано, да имам целият ден свободен. Така че това ще направя утре краката. По принцип утре по програма е така. Аз малко размених нещата, както знаете, тъй като не се чувствах достатъчно добре, за да направя силна тренировка. И имам мускулна треска. Така, стабилна мускулна треска на гърдите от вчера. Така че за този един час, за тази супер бърза тренировка, съм успял да направя каквото трябва. Да, между другото бях последен човек, който си тръгна от фитнеса. Точно 5 минути преди да затвори, така че това е утре крака. Ще се видим тогава. Чао!